Добър ден! Село градът търся. Наблизо ли? Чуето селото е на това зоба е селото. Откъде сте? От София съм, а иначе бачкам в Германия, бачкам. Ага. Хайде, момче, вие ще хайде. Па тука нагоре трябваше да се една... Последна къща, така нагоре е последна, е в Банабаира. Сама е къщата. Добър ден! Има ли някой? Ехо! Кога тросиш, детенце? Тая ли е къщата на баба Тодорка и дядо Атанас? Есая, оти! Откъде си дошъл? Кой си? Борис се казвам и идвам от Германия. А, от Германия? Да. Ам Радко ли те праща? Гледам месаш ми! Месаш ми пък то от снимките. О, какъв си хубав, каматан, вакълчек. Ела, майци. Радко ли те провада, син? Да, дадахме с него една квартира. Ела, ще ми кажеш. Ела. Ела, пиленце, ела да влеземе вътре. Чайчек ще турям, ти си сигурно много уморен. Майци, хубавко, бабино, детенце. Добре си дошъл, син. Да ми разправяш, Радко. Какво сте, как сте и там в Германия, пуста и Германия, много далече бе. Айде. Кажи, майци, какво правите и там в Германия? Как се сгадате? Сгадате ли са, не ли? Радко как е? Кажи ми сега най-напреж за Радко. Какво е са бисквитки? Зами си ги, майци, зами си ги да имаш за пот. Я да видиш какъв лукумчек ще ти дам, няма да го забориш. Ох си, кажи, че няма захар, бе. Ам виж е сва наша Радка. Ето, като мутяк, преди да взафане училище, е лега зафана. Да сигурно ти е казал, голямчев ти ли и били ли я беше. Провадат хабер учителькиня. Кажете как и дори да дойде. И я зах да ходя без да марукат. И рекот, как удоро пакен в среде белете. Кому жем струшил е там на една комшийка, кому глава напукнал, ма хубаво ми е детес, много ми е хубавко. И да се пофалям с отличен заварш. България, кво да прави детес? Няма рапта за млади се. Отиде да троси Германия рапта. Ам викат жени се в Германия, ето са било хубаво бе, като оня свет. Ха. Оти, който иде и там, не враща се. Е такова хубав. Чакай бе, оти, чакай бе, чайчекът. И с вас са майка му и татко му. Преди 20-тина години, катастрофа. Загубихме ги, Господа ги прости.
Айсаков ни го оставиха на 2 години. Да, разказвал ми той. Господио работа, гледахме го с дядо му, пък више и с вас са негови снимки. Каков ми е хубав. Само спря да пише, спря да се обажда. Телефонище са ни рапти. Един дождь се зададе и спира. Ама да рапти дете са. Ще дойде, година-две ще мине и ще си дойде детенцето. Радко няма да си дойде. Какво рече си? Работихме заедно на един строеж. Скелето се откачи. Не знам как стана. Съжалявам. Аз мислих, че знаете. Кога стана и това? Преди 5 месеца. Къде го погребаха? Не знам. След инцидента напуснах. Ти защо си дошъл? Ами, донесох някои негови неща. Събра ги преди да се върна. Пестени пари и други негови вещи. Реших да ви ги донеса, като се прибирам. Господько, хоти ми за дядец. Га подбра ми и Елена, реках ангели му трябват. И ксикли ти дойдаха, Господи, пак. Тай нега подбра. Неня да беше зол, нега върни, Господи. Нас иди. Иди бърже. Светни тока, Боре. Дай чинейки от умивалникът, майци. Виж, Насо прекара инсулт. Трябва я съм да го чувам. Пред него нито дума. Радко е жив и здрав, рапти, жив, да си не е жукнал. Чем нас особо и събе, махни ги тия пласни папуце, цар живот не са научи бе, а молим ти са наведи са. Е метла се държам. Добър вечер. Добър вечер.
гостенче имаме насло от Германия. Борко, нали го помниш, бе? Радко ни го провада и прийци провада детето. Оти си викахме, заборило не. Ами, щом имаме гости, значи ще се пие. Нали? Доро, донеси ракия, а пък ти момче ява отвънка. Да сцепиме две дърва. Вид дърва, бе, детето е дошло от другия край на денеса. Полън са чек дърва, ще го караш сега да го мориш. Клинът го съм езга извадила. Хайде доди е топъл да се еде. Хайде сипай напреш. Хайде варвите навътре. Какво това меса? Доди е топъл клинчъкът, да соднем да го хапнеме. Ето, там са. Ето тук, заповядай. А, така, Боре. Така. Ето и е. И хлебчекът. Ами дай ракийка, дай ракийка. Ох, насъм. Донеси ракийка, даре. Ида, насо. Ето наса ракийката. Ето ти сега твоите чаша. На моята чаша, да. Борче, заповядай, пиле. За мен не, мерси. А, не, ще пиеш. Тук е Балкан, ще пиеш. Да казваш, си приятел на Радко, а? Що ни пише хаймана му с хаймана? Чекай да се найде, детето е гладно. Чекай да хапне, сетне ще разправя. Виж откъде е дошло. Ще каже. Айде така. Айде. Сповядай, Боре. Че сипни ми нас у мене. Сипни ми, мульчко мене. Той работи много. Работи. Хубаво ни е детето, работно. Спестява. Да. То затова отиде. Мъчно му е, ама сутрин става рано, вечерно време се прибира късно. Мило дете. Уморенко. Време няма, затова не пише. Не, че не иска. Няма време. Праща ви тук тия пари, дето донесох. И каза... Абе, каза да не го мислите. Ами, такъв си е Радко. Се гледа да ни напритеснява. Няма ли друга салатка, бе, така туршийка, дед правеше, нямаш? Ай, какво ти дойде, най-о. Ще донеса. Ох, ти откъде си, бе, момче? Родно съм от София. Иначе вече 4 години работя в Германия. Реши да се върна, че ми домачня. Няма какво да се връщаш. Да, никакво връщане тук. Тук няма живот тук. Точно така. Няма за млади какво. Хора не е за млади хора тук. Да знаеш, ще кажеш и на Радко, ма ми обещай, че ще му кажеш. Баба ти Дора каза, няма да се връщаш в България. И това е положение. Тъй, да си намери там. Еш, дето му викат. Момиче хубаво да се задуми. Нас това ще ни е тъмън.
Нали? Точно така, Дорко. Точно така. Сига налива. Полячка налива нас. Хубаво ме бе. Ама какво ти е хубаво? Много ракия изпи. Щастлив съм. Здравен. Момнеле, Мари, хубава, зараде тебе остана. Заради тебе останах на височка на Добре. Айде, момчече, ще видиш гърба на рейса. Благодаря ти, сине. И стулай ти. Доходай, майци. Доходай. Ти доходай. Айде, лек. Трудно ли се кара това нещо? Знам, че Радко е мъртъв. Това го знам отдавна. Нощи, като се прибрах вкъщи, помислих, че си казал на Дора. Не си и казал, нали? Каза ли? Не. Не можах да ѝ кажа. Тя, жената, така се зарадва, като ме видя, че не можах. Добре. Хубаво си направил. На село, като бях, се получи телеграма. Германия. Не можех да кажа на Дора. Мълчах. Инсулт изкарах. Преживях го. Само заради нея. Половин година носа тая болка в мене. Погреба го в София. Да е далече. Моя Радко.
Добре, дядо Атанасия, ми сега. Какво ще правиш? Какво ще правиш? Все същото. Ще проя крачките от нас до нивата и обратно. Ти пращай от време на време от Германия картичка. От името на Радко. Заради Дора. Дано Господ ми прости тая лъжа. Не го правя за мене си. Thank you.